Поемете дълбоко въздух и се отпуснете. След това влезте във водата. Поемете отново дълбоко въздух и при издишане се потопете бавно във водата. Нека водата стигне до гърлото или под бърдичката. След времето, което сте успели да изкарате или минимум 3 минути, вече сме готови да излезнем от водата. Не забравяйте да затворите фризера. Преминаваме към упражнението хорстанд, за да можем да загреем и да раздвижим кръвта в тялото.